доста заможен руски собственик е начало на Пафос. Сега възможност за далечен удар, за радост. А дали се това? Ето го и на неговото изпълнение. Удар с глава на Бирсен Карагарен на пречната града. Този гол бе много нужен на момчетата на Валентин Илиев, но за съжаление не го видяхме. На сантиметри остана Бирсен Карагарен от попадение. Това пък дава възможност на неговите съотборници да опитат атака. Няма да има такава. Отсъдено е нарушение на Стив Фуртадо. Той има жълт картон. Това ще бъде втори за Стив Фуртадо. Не съм убеден, че тук трябваше да бъде наказано с още един жълт картон в центъра. Бе шансове за бърза атака, тъй като тук самия още едно центрирано от два. Драгомир тук с глава. Ето го и края. 0 на 0 между Пафос и ЦСКА. Отново Бруно с центриране. Тук опасно положение и пак топката е в страни от вратата. Национална Кабо Верде. Това обаче е добра възможност за Пафос. Удар към вратата, креда. Много добрия пробив, който бе направен. Диагоналния удар също не изглеждаше лос, а Жажа, човек, който все пак оцели градата. Цели 5 минути бяха назначени от главния съдя. Сега това е добра възможност за домакините, която обаче е отразена. Всякакви подстъпи, всякакви шансове за удар към вратата трябва да бъдат блокирани. И тук спасяване на Петър Маринов. Отново шанс за Пафос. Има ли кой да донесе удар? За съжаление, това е гол за Пафос. Дерик Лукасен не се справи червената защита с опита да блокира и Емил Ценов, и Неделко Пищевич се опитаха да блокират този шут. Домакините атакуват отново Жажа. Този Жажа, който толкова много тормози български отбор през двата мача. Отново спасяване. Мача в продължение. Жажа пак финтира, пак преодолява. Удар на Жажа. Топката е във вратата на ЦСКА 1948. Октавио, струва ми се, прекалено пасивен, прекалено далеч остана от Жажа. Нямаше я тази агресия. Дори не направи опит. Много надежди се възлагат на Марто Бойчев. Тук обаче възможност за Пафос. Удар към вратата. Направи каквото можа Петър Маринов, но не можа да предотврати при това подаване. Направи шпагат Емил Ценов. Направи каквото можа Петър Маринов. Почти спаси удара на Андерсон. Пеладжи успя да се измъкне от Маринов. Поредно центриране. Тук Райан Даскалов в опита си да изчисти. Андерсон мисля, че бе това. Така че бе длъжен да предприеме някакви действия. След 95-та минута